Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството. Георги Кунчев, който е управител на туристическа агенция в Сандански, и следи изкъсо ситуацията с разпространението на коронавируса в съседните на нас страни и в цяла Европа, като по негова информация не се забелязва масово анулиране на плановани пътувания на санданчани, именно в тези страни. От вчера, по негова информация, е отменена екскурзия, планувана до гръцкия град Ксанти, където е трябвало да се проведе фестивал на маските, но с заповед на гръцките власти той е отменен и екскурзията на санданчани до там е отпаднала. Ето какво каза още Георги Кунчев. Реално анулации нямаме сериозни. По един, по двама. Говорим за платени договори, предплатени почивки, екскурзии и така нататък. Това за Италия ли говорим? Говоря като общо. За Италия са най-притеснени хората. Имаме предплатени екскурзии за Италия, които са обаче за април месец и за Великден. Хората са, и за там са притеснени, разбира се, тук вече основателно са притеснени, но все още не са анулирали, а изчакват развитие на нещата. Знаете, информацията в момента, ситуацията се променя буквално на минути. Ние следиме много, много внимателно какво се случва и по медии, включително и чужди, какво се случва реално, и поддържаме контакти с наши партньори, които са там на място, и за да можем да все пак да оправдаем доверието на клиентите и в крайна сметка да си свършим работата. Истината... Получи се и една паника в Гърция в момента. Разбрахме, че и за там сте имали резервации. Да, това е новината буквално от последната минута. Имахме еднодневна екскурзия, която сега за първи, за карнавал Ксанти. Карнавал Ксанти ще бъде отменен. Съответно, ние ще отмениме все още. Даже първо го казвам на вас, нашите клиенти още не са уведомени. Ще ги уведомим, разбира, ще им възстановим всички заплатени суми, това е нещо, което е нормално, но за съжаление няма да можем да осъществим това пътуване, тъй като няма къде да заведем. Такива са обстоятелствата, да. За Северна Македония не се забелязва чак толкова притеснение от заразата и пътуванията към момента остават, така както са планувани. Днес е тръгнал автобус от Сандански за остров Корфу, където предстои да се състои също фестивал. За съжаление, при такива форс-мажорни обстоятелства, колкото и да се стараем да си свършим работата, толкова бързо се променя информацията, че понякога и ние изоставаме. Затова и от вашата медия ще помоля, нали, клиентите за малко разбиране от тяхна страна, разбира се, защото виждате каква е ситуацията. Ние правим каквото можем. Истината обаче, че трябва клиентите да се успокоят, каквото и да се случи, имат подписани договори, ние ще процедираме съгласно тях за възстановяване суми и така нататък, така че няма да има някакви сериозни катаклизми и драми специално заради това нещо. Ще се стопли скоро времето, ще изчезнат вирусите и пак ще започнем да пътуваме навсякъде. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството.